Се радвам да ти гостувам, защото много те харесвам. Мене харесваш? Да. Що ме харесваш ме? Защото си женен. Аз много си падам по женени с деца, защото първият ми любовник беше Ал Бънди. Била си с Ал Бънди? Да. Ал Бънди. Как Ал Бънди? Той е беден, той няма пари. Ти харесваш мъже с пари. Той е просто продавач на обувки. Какво толкова? Да, но ти знаеш ли колко много обувки ми подари? Ал беше изключително умен мъж. Веднъж тази ми каза: Дани, ти трябва да имаш толкова много обувки, че в гардероба защо да няма място да се скри друг любовник. Наистина умен мъж. А кои са тия любовници? Мартин говори, че имаш много любовници. Кои са ти любовници? Ай, ти почна. Значи аз любовници нямам. Имам мъже само, които ми валидират женската енергия. Значи Мартин лъже, така ли? Точно така. Това казваш. Марто лъже. Мартин лъже не за първи път. Представи си, той каза, че Елвиса, а дори не може да пее. Обаче аз го сгащих и имам доказателства и сега ще ги валидирам за първи път. Така Ето пише в Уикипедия, Елвис е починал през 1977 година, така че Мартин е долен лъжец. Сега да разбирам ли, че си му ядосан, че си му бясна на него? Всъщност, защото аз не искам да казвам нищо лошо по негов адрес. Аз се радвам, че ергена този сезон беше Мартин, защото ако беше Благочица, вече със сигурност щях да имам дете. Но ти не искаш да казваш нищо лошо по негов адрес, обаче той твърди, че ти имаш спонсори. Сега, какво ще кажеш за това? Значи, какво мога да кажа за моите спонсори? Мога да кажа, че хвърлят пари за това да е духа или тая, все тая. Добре, коя е най-голямата несправедливост, която си чула по своя адрес? Че съм жената на футболиста Владо Стоянов. Моля? Ти няма как си жената на Владо Стоянов. Защото ти не изневеряваш. Нали не изневеряваш? Ще ме обидиш. Добре, да остави тази работа. Разкажи ми за Ергена. Как реално, какво се случи там в Шри-Ланка? В Шри-Ланка беше много хубаво. По цял ден си лежах на плажа, пие коктейли. Така ли, кой ти любимия коктейл? Във всеки случай, любимия ми коктейл не е мартини. Аз мразя мартините и косарите също ги мразя. Не, кажи ми честно сега. Какво правихте там в Шри-Ланка? Правихте ли изобщо с Мартин секс? Значи правихме секс, но то беше такъв секс, че за него ще разкажа само пред Мундио, защото вероятно ще се разплача. Моля, защо? Защото в началото на този секс аз бях влюбена в Мартин, в края вече не бях. Ако трябва да префразирам колегата писател Бекбеде, любовта трае само 3 секунди. Добре де. Мартин твърди, че краха на вашата връзка вече се е случил след като сте се прибрали от Шри-Ланка, защото ти заминала за Истанбул. Там при някой любовник ли беше ли? Нищо подобно, отидох да видя сестра си Ферай. Ферай ти е сестра? Да. Гил и Ферай сме сестри, даже ние сме едноясни близнаци, но от корекциите просто не си личи. И Ферай ли живее в Истанбул? Никой ли не остана в родното ти Чепеларе? Само баба. Аз затова всяко лято ходя при баба в Чепеларе и всяка зима на Малдивите с Чичо. Добре, са в крайна сметка. Ще кажеш истината, кой ти подари тия 500 рози? Казала си на Мартин, че са ти ги подарили твои приятелки, ама така ли? Сестриците подпаля още 2 семейства. Ще кажа, че тия 500 рози наистина ми ги подариха мои приятелки. Те се казват Маги и Чуди. Шегувам се. Арменци никога няма да дадат 5 бона за рози, просто си развихрих малко въображението. Не, това е нормално. Ти си писател. Нормално е да ти имаш развита фантазия. Всъщност, винаги съм искал да те питам, на теб кой ти е любимият писател? Любимият ми писател е Робин Шарма, автор на книгата Монахът, който продаде своето Ферари, за да може да ми дава по 50 000 на месец. Даниелче, добре, благодаря ти много за този разговор. Айде сега към Чепеларе.